Измина век на мъдрост и познание, измина век на радост и тъга. 100 години в учителските зания за благото на твоите деца. Колко много хоризонти ти отвори, колко поколения успя да приютиш и на разлога пътя сочиш. Столетие за да пребориш знамето на знанието е днес развято. Да бъдеш първа, извоюва си сама и с гордост носиш името си свято на две чисти пламени сърца. Колко много хоризонти ти отвори, колко поколения успя да приютиш и на разлога пътя сочиш. Столетие за да пребориш. Измина век на мъдрост и познание, измина век на радост и тъга. 100 години в учителските зания за благото на твоите деца. Колко много хоризонти ти отвори, колко поколения успя да приютиш и на разлога пътя сочиш. Столетие за да пребориш знамето на знанието е днес развято. Да бъдеш първа, извоюва си сама и с гордост носиш името си свято на две чисти пламени сърца. Колко много хоризонти ти отвори, колко поколения успя да приютиш и на разлога пътя сочиш. Столетие за да пребориш. Измина век на мъдрост и познание, измина век на радост и тъга. 100 години в учителските зания за благото на твоите деца. Колко много хоризонти ти отвори, колко поколения успя да приютиш и на разлога пътя сочиш. Столетие за да пребориш знамето на знанието е днес развято. Да бъдеш първа, извоюва си сама и с гордост носиш името си свято на две чисти пламени сърца. Колко много хоризонти ти отвори, колко поколения успя да приютиш и на разлога пътя сочиш. Столетие за да пребориш. Измина век на мъдрост и познание, измина век на радост и тъга. 100 години в учителските зания за благото на твоите деца. Колко много хоризонти ти отвори, колко поколения успя да приютиш и на разлога
учителски тързания, за благото на твоите деца. Колко много хоризонти ти отвори, колко поколения успя да приютиш и на разлога пътя сочиш. Столетие за да пребориш знамето на знанието е днес развято. Да бъдеш първа, извоюва си сама и с гордост носиш името си свято на две чисти пламени сърца. Колко много хоризонти ти отвори, колко поколения успя да приютиш и на разлога пътя сочиш. Столетие за да пребориш. Измина век на мъдрост и познание, измина век на радост и тъга. 100 години в учителски тързания, за благото на твоите деца. Колко много хоризонти ти отвори, колко поколения успя да приютиш и на разлога пътя сочиш. Столетие за да пребориш знамето на знанието е днес развято. Да бъдеш първа, извоюва си сама и с гордост носиш името си свято на две чисти пламени сърца. Колко много хоризонти ти отвори, колко поколения успя да приютиш и на разлога пътя сочиш. Столетие за да пребориш. Измина век на мъдрост и познание, измина век на радост и тъга. 100 години в учителски тързания, за благото на твоите деца. Колко много хоризонти ти отвори, колко поколения успя да приютиш и на разлога пътя сочиш. Столетие за да пребориш знамето на знанието е днес развято. Да бъдеш първа, извоюва си сама и с гордост носиш името си свято на две чисти пламени сърца. Колко много хоризонти ти отвори, колко поколения успя да приютиш и на разлога пътя сочиш. Столетие за да пребориш. Измина век на мъдрост и познание, измина век на радост и тъга. 100 години в учителски тързания, за благото на твоите деца. Колко много хоризонти ти отвори, колко поколения успя да приютиш и на разлога
і змій на